това се случило в далечната 2013 година. Тогава хората все още не можели да четат мислите. Да, представете ли си? Разчитали на това, което другия им казва. Отношенията били доста сложни, изпълнени с съмнения и догадки. Често сам човек не може да изкаже това, което мисли. Другият го разбирал грешно и така се развярляли приятелство и създадени връзки помежду им. Постоянно спорели и се карали. Истината оцелявала трудно, а лъжата се деляла на бяла и обикновена. По дефиниция, обикновената била тази, която хората изричали, за да излъжат умишлената. Но виж, бялата тя била друго нещо. Обикновено се използвала, за да спести на някои притеснения, грижи и болка. Всъщност спестявала на ракетоносителя главоболия, срам и унижения, но това няма значение. Историята е за една двойка влюбени, които живеели от 3 години заедно. Тъй като, както вече споменах, те все още не били развили способността си да сканират другия, не знаели какво си мисли той и разговорите им протичали така. Скъпи, днес сме на театър, нали не си забравил? Това е типична ситуация за миналия век, в която жената поднася информация и едновременно подсеща партньора си за възможностите на неговата памет. Само, че Стефан не помнил и думичко от казаното. Театър, мисля си той, и таз добра. Разбира се, скъпа, разбира се, че помня. Това е типична ситуация за 21 век, която мъжът използва бяла лъжа, за да не убеди и разстрои половинката си. Всъщност истината е, че ако спомене, че нищо не помни, тя ще му каже, че винаги така става, че той не я слуша като говори и се разразява скандала, за който вече ви споменах. Стефан, нямах никакво намерение да слизам в центъра. Целият ден ми се преобръща. Къде да спра колата си, в буферен паркинг, до метрото, не е по-добре да изляза пеша на работа, навън вали, мразя театрите, мразя, когато сутрините ми започват с нали, не си забравил. Разбира се, че съм забравил. Защо продължавам да хода на тъпите театри? Катя. Точно в 18 на метро станцията Любими. И не закъснявай, знаеш, че мрази да закъсняваме. Да, скъпа да. Вземи си и чадър, навън вали. Да, скъпа да. Стефан, не обича да закъснява. Не е само това. Обича да виси пред театъра, пушики, да подбива атмосферата, както се изразява. Не съм мекушав. Но не и казвам, че едва сдържам очите си отворени 2 часа, за да не нараня чувствата й. Жените са луди по темата за чувствата. Ще започне да повтаря, че не я зачитам, че я наранявам и не се интересувам. Не дай си Божи да се разреве, тогава наистина не знам какво да правя. Преди 3 години я поканих на театър, за да я впечатля и тя беше впечатлена и ми пусна. От тогава ходим редовно на театър и не смея да си призная, че ми е скучно и досадно. Разглеждаме тази ситуация като типична за междуличностните отношения в миналия век. Достигането до желаната близост с партньора е преминавала през сложни манипулации и изкривяване на истината. Целта е била смушаването. Знаете, че продължаването на човешкия род от този период е зависело от това. Мъжките индивиди трябва да проявят ловкост и хитрост, за да се домогнат до расова женска. По-добрите реализирали повече смушения с повече женски и съответно шансът им да имат поколение бил по-висок. Разбира се, тук трябва да се спомене, че играят роля нивото на доходите на мъжа и мястото му в обществото. Жените пък от своя страна са полагали неимоверни усилия за външността си, за да привлекат вниманието на мъжете и така да имат по-голям избор. Сред уменията, които са придобивали, за да се справят в тази изключително сложна надпревара, са приготвяне на храна, почистване на дрехи, чистене на дома, както и водене на интересен разговор, с който мъжките индивиди да бъдат заинтригувани. Катя, така и не започнах да разбирам актьорите. Прекалено много движение, силно говорене, за да се напълни сцената. Мислех, че ако ходим редовно, ще започна да харесвам това изкуство. Преди 3 години Стефан ме покани на театър. Той много обича. Вечерта беше прекрасна, останахме заедно до сутринта, така и никога не му признах, че го намирам за скучно занимание. Ще ме помисли за някаква глупачка без вкус. Искам да ме харесвам. Той не е кой знае какво, с културата се свиква. Щом на него му харесва, ще свикна и аз. Предпочитам да ходим на кино. Обичам големите кутии с пуканки, вземаме винаги местата на последния ред, ядем пуканки и пием кола. Скъпи студенти, предполагам вече сами можете да анализирате това поведение. Жената в старанието си да бъде харесана изкривява истината за своите предпочитания. Тъй като невъзможността да се разберат истинските вкусове и действа като чудесно прикритие, тя се опитва да предвиди какво харесва той и залага на това. Сами разбирате рисковото поведение на партньорите от 21 век, което е довело до липсата на доверие и намаляване на раждаемостта. Сложността на общуването с времето е тласнала хората към общуване с представители от собствения пол. Хомосексуалното общуване се доближава до общуването в наши дни.
Без думи, само срещайки партньора си, всеки от тях е знаел какво иска другия и какво му харесва. Все повече жени и мъже се отказвали от сложното общуване между половете. Така достигаме до създаването на клиниките за външно обхождане, което имаме в днешно време. Благодаря за вниманието. Прочетете книгата «Мъжете се отмара, жените от Венера» за повече информация по темата. Ще я намерите в раздел «Антична литература». Благодаря!